Уважаеми председатели и членове на ръководствата на учителски районни организации, уважаеми регионални координатори, уважаеми председатели на регионални изборни щабове, уважаеми кметове, общински съветници, областни управители, уважаемо ръководство, уважаеми министри, скъпи гости! За мен е удоволствие да открия националното съвещание на Демократи за силна България. Надявам се, че всички сте пътували добре, надявам се, че всички сте се настанили удобно. С повечето от вас ще бъдем заедно през следващите 2 дни. Ще имаме един много богат на емоции семинар на другия ден. Надявам се да се възпитам добре, защото ни чака много работа. За мен е удоволствие да дам думата за приветствие на министъра на образованието, професор Танев. Уважаеми 300 представители от цялата страна, на една от най-добрите партии в реформаторския блок, близко на сърцето, една от партиите, с която съм живял в последните много години. Признавам се, че съм много развълнуван, защото в момента виждам възраждане. Виждам го в духа. Това не е същото, което беше преди 2-3 години. Дясното се възражда. Виждам го по всичко, личи си по всичко. Разчитам, че ще продължим в тази посока. Разчитам на вашето сърце, на вашият интелект. Разчитам на това, че заедно можем. Винаги, когато има възраждане, всъщност в дъното на това ще наражда. Което означава, че докато други съсипват, на нас в момента разчита цялата страна, нацията и конкурентното бъдеще. Близо съм до това бъдеще, защото виждам деца и студенти и знам, че няма по-добро нещо, ако системата на образованието е здраво стъпила на основата на великите постулати на модерната демокрация, чието единствен сериозен фундамент в момента в България и за близкото бъдеще е тази коалиция, която съществува, в която ДСБ играе основна роля. Освен, че съм развълнуван, аз съм и много мотивиран. Мотивиран съм за това, защото преди 4 месеца ние взехме една съществена порция от властта, която споделяме с други партии. Това не е малко, това не се беше случвало дълго време. Това ни трябваше. Дълго време зли сили в България, близо до бившите служби, да не казвам, че са самите те, и до ден днешен всъщност продължават да саботират дясното в България. То беше първата жертва, но като Феникс възкръсна. Да е живо и дясно, да е живо и здраво това, което правим. То се оказа по-силно от тях. Мотивиран съм за това, защото сега в момента властта, която имаме, се превръща в управление. Правим разлика между тези неща. Управлението означава да имаме кадрите, да имаме визията. Определен съм за това, защото ние вършим реформите. Но какви реформи? Ние сме реформаторски блок. Ясното винаги е правило реформи, но никога не е правило казионни реформи. Никога не е правило реформи, които са утре да е малко по-добре от днес. Става дума за радикални реформи. Радикални в какъв смисъл? Край на феодалният локализъм. Излизане на там, на където България 150-130 години се опитва да излезе. А това означава европейското семейство. Нека
да бъде зад нас винаги примера и на Левски, който е казал, че който ще ни освободи, той ще ни помогне. Също така и на Стамболов, който започна управлението в България в новата епоха и беше първата жертва на тези, които не го искат. Има ли тук някой, който е на страната на тези, които са убивали в течение на десетки години, тези, които са искали голямата реформа за България, връщането и към себе си, дългия път към себе си? Тук в тази зала такива хора няма. Дълбоко вярвам в това. И затова пожелавам на този форум, днес и утре, да разсъждава смело, да не разсъждава как няма да станат нещата, да разсъждава как ще станат нещата, тъкмо за това злите сили да престанат да съществуват, да престанат да пречат. Ние сме Европа и реформаторският блок е най-сигурната гаранция за това. Благодаря на професор Танев. За мен е удоволствие да дам думата с поздравителен адрес и на народния представител от реформаторския блок и председател на Народна партия Свобода и достойнство. Благодаря. Уважаеми господин председател, уважаемо ръководство. Нека от начало започнем, уважаеми господин председател на ДСБ, уважаемо ръководство, скъпи министри, колеги, народни представители, гости и разбира се, вие, скъпи приятели и съмишленици от ДСБ. Най-важното е, трябва да се опирам някой. Най-важното е, че за мен е думата приятелство, защото в месеците, може да мога да кажа вече годините, които сме заедно в работата, ни създадохме приятелство. Вече не говорим за някакви идейни различия, нюанси и така нататък. Ние всички този актив много ясно съзнаваме критично важната роля и мисия на тази наша общност за настоящото и бъдещето развитие на страната. Тоест, максимално сме фокусирани напред в голямото и важното, което ни обединява и ни сплотява и ни кара да правим това, което правим в момента. И това, според мен, е фундаментално. Защото предстоят и местни избори, нелесни, с оглед на постигнатото в коалицията ни, с оглед на очакванията и интереса отвън към нас, с оглед и на това, което като заявка дадохме и като летва много високо вдигнахме в миналите месеци в последните две кампании. С оглед на това как се конструира парламентарното мнозинство, в което, знаете, има връзки, зависимости в опозиция, в управление, АБВ, БСП, Патриотичен фронт, Атака, БСП, ДПС, една партия, която в момента има много коварна стратегия да излезе от изолацията, в която е, и да се присламчи в едно бъдещо следващо управление. Анализа на всички тези рискове, т.е. високите заявки и вече това, което днес правим в парламента, нашите министри, доколко ние ще успеем да отстоим, дори да надскочим себе си като постижение. От друга страна, властта и взаимодействието с ГЕРБ, които на места и, разбира се, и наши грешки, които ще ни изхъбяват, разбира се. Тези рискове, доброто управление на тези рискове, мисля, че ни дава добър хоризонт за напред. Тази програма, която видях, тази работа, която предстои, дебат, дискусии, анализи, подготовка да свършите, мисля, че е изключително важна. И това е заявка за по-добрите следващи, по-успешни следващи крачки. Аз пожелавам успех на всички. Надявам се максимално да успеем по места да пуснем по-дълбоки корени, да разширим
приятелствата, взаимодействието, концентрирани напред в големите цели, в по-стратегическите и важните, и разбира се, като трансмисия всички ние да може да предадем надолу към обществото, към обикновените хора, към по-малките населени места, това, което правят всички наши колеги в законодателната власт и в изпълнителната власт. Защото доверието, което получихме като реформаторски блок, не ни е гарантирано дългосрочно. Ако ние го раздробим, ако ние похабим енергията, която в момента все още съществува, която на места, в сектори надграждаме, развиваме и увеличаваме. Пожелавам наистина сили и радост по пътя и успехи. Благодаря. Благодаря, господин Стоилов. Сега давам думата за поздравителен адрес на доктор Светозар Шуманов, член на НИС, на Съюза на демократичните сили и председател на Уважаеми господин председател на Демократия и Сила на България, уважаеми господа министри, уважаеми господа народни представители, уважаеми демократи, скъпи приятели. От името на Съюза на демократичните сили и от името на нашия председател бих искал да поздравя делегатите на Националното съвещание на Демокрация за силна България. Поздравявам ви, че в тези тежки времена за демокрацията в България ръководството на вашата партия взе отговорната позиция за търсене на диалог и общи усилия за провеждането на необходимите реформи в управлението на страната и отстояването на така важните за нас десни идеи. Надявам се, че ще продължим съвместно и в партньорство да отстояваме демокрацията и нейните принципи, защото обществото ни има нужда от алтернатива, която да бъде гарант за възстановяване на доверието към нашата България. Приемете исканите ми пожелания за спорна, ползотворна работа на съвещанието ви и за много нови успехи в полза на демокрацията и добруването на нашата любима България. Благодаря. Благодаря на доктор Шуманов. И дойде момента на работа. Моля да гласуваме дневния ред на национално съвещание. Първа точка – политически доклад на председателя господин Радан Кънев. Втора точка – политическа дискусия. Трета точка – други. Моля, който е за така предложения дневен ред, да гласува. Имаме видимо мнозинство. Благодаря. Давам думата на председателя на Демократия за силна България Радан Кънев. Здравейте! Преди да минем по същество, да предам специалните поздрави към всички ни на Христо Иванов, министър на правосъдието, който пътува насам. И ще го чуем в работната част и предпочитам така да бъде, да го чуем в работната част, защото той върши най-важната работа в държавата в момента. Специални поздрави от Дани Митов, който каза, че ще се опита да дойде до вечера да изпие по една ракия с нас. И мисля, че въпреки че с него се разделихме преди няколко години с работата си в Министерство на външните работи, доказва, че той в ДСБ ще бъде винаги вкъщи. Също така от Меги Кунева и Божо Лукарски, които днес няма да могат да присъстват. И започвам доклада, който ще бъде необичайно подробен за национално съвещание.
и ще тръгна от наколните жилища, но в интерес на истината, когато сме поели тази отговорност за управлението, сме длъжни да гледаме проблемите на обществото в необходимата дълбочина. От твърде много години България се намира в много дълбока социално-демографска криза. Не от 2009 година, когато започна икономическата криза, не и от 96-та година, 97-та година, когато беше дъното на финансовата криза на прехода. Ние се намираме в тежка социално-икономическа криза от 70-те години и тя продължава с много малки проблясъци през този 40 годишен период, продължава да се задълбочава. С тежко задълбочаване на неравенствата между регионите на страната. С непрекъснати в продължение на 40 години процеси на обезлюдяване и миграция от малките градове към големите, от големите към столицата и от столицата към страните на Европа. И нека да държим сметка, когато ни обясняват, че преходът е обезлюдил страната, че единствената причина това да не стане по-рано бяха телените мрежи на границата. Нищо друго. От тази криза през последните години България не само не тръгна в посока на излизане, а с икономическата криза от 2009 и политическата криза от 2013 година затъна значително по-дълбоко, отколкото беше преди това. Управлението Орешарски разби институциите на България, които са призвани да ни сочат пътя и да ни водят извън социално-демографската криза, в която се намираме от десетилетия. Разби самата държавност, която е единствената гаранция, че можем да се опитаме да вървим напред. Рязко задълбочи всички неравенства в обществото. Социалните, демографските, неравенствата и разграниченията между различните етнически групи, крехките етнически баланси в обществото. След управлението на Орешарски, на България и трябваше правителство. Парламентарните избори от 2014 година обаче не донесоха оптимизъм. На 5 октомври вечерта не се виждаше какво е това мнозинство, което може да извади България от кризата, което може изобщо да състави правителство, което да тръгне по пътя на реформите. 8 партии, голяма част от тях с ясно изразени антиреформаторски програми, които са ги вкарали в Народното събрание. Много слабо първо място на партия ГЕРБ, което не й дава достатъчно сила тя самата да се промени към ярка реформаторска партия. И много силно, неочаквано силно представяне на реформаторския блок. Единствено високия резултат на реформаторския блок направи възможно България изобщо да има правителство. Ние всички знаехме, че това е необходимо. Всички знаехме, че е необходимо да направим много тежки компромиси в този парламент с тези мнозинства, за да се случи. Но трябваше и още нещо. Освен осъзнаването на необходимостта и компромиси. Трябваше някой да свърши работата и реформаторския блок, и тук ще си позволя да бъда малко по-твърд и некоректен, в голяма степен Демократи за силна България беше политическата сила, която свърши необходимата работа, за да се случи изобщо България да има правителство през 2014. И по тази причина, с всички трудности на управлението, с всички проблеми в управлението и на правителството, аз категорично отказвам да се срамувам за това, че извършихме една почти невъзможна и обществено полезна задача. Аз се гордея и ще продължавам да се гордея с този успех. На всичкото отгоре, ние не само свършихме основната работа, за да има парламентарно мнозинство без предишните управляващи от БСП и от ДПС, но ние поехме и най-тежките сектори на управление. Кабинетът Орешарски, както всяко социалистическо правителство в България, остави страната не само в дълбока финансово-икономическа криза, която всички усещаме, но и в много дълбока международна изолация в един изключително тежък международен момент. Тези неща се виждат малко по-слабо. Те трудно си личат през медиите. Но в момента, в който
на стотици, не хиляди, а стотици километри от българските граници се разиграват две от най-тежките кризи на последните десетилетия в Близкия изток и в Украйна, България беше оставена международно безпомощна. Правителството Орешарски нямаше един министър да се срещне в чужбина, спряха му еврофондовете, престанаха да си говорят с него по въпросите на сигурността, тъй като му нямаха вяра тези разговори къде отиват след това. България беше оставена безпомощна в тежка международна криза. По тази причина Реформаторския блок пое и Министерство на външните работи и Министерство на отбрана. Защото всеки на запад от Бургас знае, че единствените гаранти за прозападната ориентация и националната сигурност на България са политиците от Реформаторския блок. Поехме и най-тежките ресори, свързани с ежедневието на гражданите. И аз, като ги гледам Петър и Тодор, и понякога се чуда как са още живи, ама да са живи и здрави, защото на тях гледа в момента цялото общество с надежда. С надежда, че днешната застаряваща, бедна, необразована и болна българска нация ще бъде богата и образована за децата ни. Това е надеждата, която ние слагаме върху Петър и Тодор. И се вижда колко е трудно, но повярвайте ми, в тези безкрайно трудни ресори, в тези корумпирани змиярници, които са оставили поколения български управляващи на днешните министри, в тази нетърпима среда за работа, ако те не успеят да променят здравеопазването и образованието с тяхната енергия, с тяхната смелост, с това, което политическите им противници наричат лудост, ама те още нищо не са видяли. Защото в България смелите ги наричат луди, така е. Ако те не успеят нещо да променят, ме страх, че дори аз ще загуба надежда, а моята лудост си била винаги в оптимизма. Така че не се поколебахме да поемем най-голямата тежест, там където хората ги боли всеки ден, ние да отговаряме и ние да седим срещу тяхната болка всеки ден. Поехме обаче и най-важния ресор в страната – правосъдието. Ако можем да откроим една причина за всички тези тежки фактори, за които говоря, тежкото състояние на здравеопазването, тежкото състояние на образованието, тежкото състояние на икономиката, на практика блокираните чуждестранни инвестиции в България, международната изолация, в която бяхме изпаднали. Ако можем да посочим една причина, това е трайната криза в правосъдието и сектор сигурност, липсата на върховенство на закона в България. Така че ако има една задача, която е винаги пред всички други, това е задачата за смела правосъдна реформа. Христо, който след малко ще бъде при нас, се нагърби заедно с нас в тази битка на Давид срещу Голиат, защото програма за по-добро здравеопазване и образование има всяка политическа партия. Но 7 от 8 политически сили в 43-то Народно събрание нямаха смелостта дори да напишат правосъдна реформа в програмите си. Те не посмяха да кажат, че е необходима такава промяна. Само ние посмяхме да го кажем, само ние посмяхме да го правим. По-нататък в този доклад ще се спра върху детайлите на тази работа, защото това е необходимо. До момента, с участието си в управлението, с самото създаване на управлението и с участието в нея, ние успяхме в голяма степен да стабилизираме българските институции. По отношение на излизането от международна изолация, успехът е зашеметяващ. За толкова кратко време, толкова голям напредък беше почти невъзможен. Но тук България използва и все повече трябва да използва уникалната си роля на остров на стабилност, на твърд геополитически съюзник в много разлюляната източна Европа и близък изток. Турция не е това, което беше. Верен, стабилен съюзник на НАТО. Турция е страна, нека да се изразим меко, под подозрение от страна на Западния съюз. Гърция в момента е непредвидима държава,
в която властта са взели лъжци, които на всичкото отгоре сякаш се опитват, не дай Боже, да изпълнят някои от предизборните си лъжи. По-добре да се примирят с лъжите и да не се занимават повече, могат да дойдат на гости на нашите социалисти, те ще ги научат как да се гледаш в огледалото след това. Явно не е чак толкова трудно. България и Румъния, ако имат стабилни правителства, са стабилните съюзници в Югоизточна Европа. Ние трябва в максимална степен да използваме тази роля. И що се отнася до представителите ни в изпълнителната власт, Министерство на външните работи и Министерство на отбраната, те правят максимално. Въпросът е, ще успеем ли и другите да направим максимално. Това трудно мнозинство и трудно правителство, за съжаление, трябва да си го кажем съвсем направо, се намира в мини-кризисна ситуация всяка седмица. Процесът на стабилизация на държавата по тази причина е трудно. И нещо, което на нас много ни харесва, но всъщност е много опасно политически, е, че от всяка такава криза управлението го вади реформаторска. За нас е повод за гордост и е повод за одобрение от много хора. Но това не е устойчиво. Не може да се разчита, че всеки път ние ще успяваме. Трябва усилието да бъде по-консолидирано. Трябва всички партии в мнозинството да се опитват не да създават тези кризи, а да участват в тяхното решаване. Аз имам обяснение защо всеки път ние вадим управлението от тези кризи. То не е защото сме по-умни, по-красиви или по-добри, въпреки че тези неща също са верни. То е защото само ние знаем и не се колебаем да назовем проблема и по тази причина само ние успяваме и да го решим. Проблемът на стабилността на България в момента се нарича Движение за права и свободи. И докато не го кажем, докато не знаем какъв е проблема, няма как да го решаваме. И тъй като тези мои думи ще се чуят и разбира се ще бъдат интерпретирани като фашизъм и ксенофобия, и за да се пазят от мен като вампир, ще си слагат жълти еврейски звезди на ревера, без да знаят, че ако България не беше спасила своите евреи, аз някак си нямаше да съм тук. И няма нужда те да си слагат жълти звезди. За да ми обръщат внимание на българската етническа толерантност. Когато казвам, че дестабилизацията в България се дължи на политиката на Движението за права и свободи, това е всичко друго, но не е етническа нападка. Това е политически коментар и той има своето просто обяснение. Всяка държава с различен по етнически характер профил на население, всяка държава с големи, при това географски в голяма степен обособени малцинства, се радва и е щастлива, когато тези малцинства се представляват от модерна, мирна, либерална партия. Такава, каквато през годините на прехода не веднъж е било Движението за права и свободи. Това е добър сценарий за страната, когато мирна, либерална партия представлява интересите на малцинствата. Страшното е в двойното лице на Движението за права и свободи. Страшното е в икономическите сили, които се движат зад етническия вод в България. Това е опасността, която ние трябва да пресрещнем, която трябва да назовем. Движението за права и свободи дължи промяна не на нас, а на хората, които все още му се доверяват. То дължи промяна основно на българските турци и мюсюлмани, които го създадоха и благодарение на чието мирни и либерални обществени традиции, то се превърна в мирна и либерална партия. То не е такова, защото създателите на Държавна сигурност са решили. Най-вероятно са имали друго предвид. Но българските турци не могат да бъдат представлявани от друга партия, освен от мирна и либерална по същността си партия. Това те са поискали и това те са получили. Но дълбоко вярвам, че не са поискали и не са получили Делян Пеевски. Той не ги представлява. Това е промяната,
която ДПС за всичките им красиви думи, за мир и толерантност, за да въжат и 5 пари, дължи на българското общество. Защото в деня, в който избраха Делян Пеевски за председател на ДАНС, свърши политическия път на 2 партии в България. Свърши политическия път на БСП и тя повече възходяща тенденция на избори няма да има, но на изборите малко по-късно. Свърши обаче и политическия път на Движението за права и свободи, защото то разкри лицето на политическата мафия, която се крие зад приказките за толерантност и либерализъм. И се постави, докато не се промени, в тежка, трайна политическа изолация. А това е много лошо за България. Ние нямаме нужда политическия представител на българските турци, на българските роми в голяма част, на българските мюсюлмани, да бъде изолиран политически. И тъй като те не се променят, ние сме длъжни да влезем сред тези избиратели. Ние сме длъжни да престанем да извръщаме глава и да казваме там е територия на ДПС, и там нямаме шансове. Ние сме длъжни да надвием политическата технология и не да гледаме какви гласове сме имали до сега в ромските махали. Нулеви. И не да се примиряваме с това, че там гласовете се купуват, а да вършим дълга и упорита политическа работа, за да компенсираме рисковете, които мафиотското лице на ДПС носи на България. Дестабилизацията на управлението, което Движението за права и свободи непрекъснато се опитва да внася, е основен фактор за забавяне на реформи. Те, между другото, се активизират всеки път, когато нещо смислено мине през Министерски съвет или през Народното събрание. Малко се забеляза моментите, в които се предприемат тези атаки, но аз ще изреда няколко неща, включително по отношение на опорната точка, че реформи не се прави. Естествено, че с 4-партийно мнозинство, в което участват крайно дясна популистка и крайно лява популистка формации, по-трудно се правят реформи, отколкото ако имаш абсолютно мнозинство. Но междувременно ние успяхме да приемем законодателните промени в МВР и ДАНС, които в крайна сметка доведоха и до така необходимите персонални смени. Успяхме да започнем процеса на персонални промени в правосъдието, като ще внесем непосредствено, Христо ще ни каже точно кога, и законите за съдебната власт. Успяхме да променим закона за банковата несъстоятелност на 3 пъти в опит да спрем разграбването на КТБ и вярвам, че и публичността ще осигурим и ще спрем разграбването. Преди да започне голямото вълнение отново в българското публично пространство и да публикуват по 5 публикации на ден за нас в ПИК, приехме закон за акцизите и данъчните складове, който ще попречи на горивния сектор в България да крие половин милиард данъци в момента, в който бъде прият. Така че именно защото вървим по пътя на реформите, за това е и съпротива. И трябва да сме наясно, че без провеждане на необходимите реформи, стабилизацията в България ще бъде илюзорна, кратка, а процесите на дестабилизация ще се усилят. Нашият отговор трябва да бъде срещу тази съпротива повече енергия и по-бързи реформи. Аз мисля, че ние трябва да оценим високо работата на министрите си до сега. Със съзнанието колко им е трудно, а трябва да дадем отговори на новата опорна точка, че реформаторския блок преяжда с власт. Това е изключително нахално. И вие го знаете по-добре от мен. Те вадят опорната точка, вадят клеветата и после отчаяно робят за 2-3 имена, за да могат някакси все пак да я скрепат с тях. Но въпреки очевидната наглост и неверност на това твърдение, ние трябва да имаме предвид, че реформаторския блок, демократи за силна България, ние сме град на хълм. Ние сме получили доверие на хората, които вярват в демокрацията, на хората, които вярват в пазарната икономика, в правосъдието, в почтенната администрация. Критерия на нашите избиратели е изключително суров. Те ни гледат всеки ден и те виждат и малките препъвания веднага. Изкушението
Да тръгнем по пътя на партийните назначения е огромно. Партийният натиск в тази посока е сериозен. Няколкото грешни стъпки, които бяха допуснати от наши партньори в управлението, бяха забелязани веднага, раздути в абсолютно нереалистични мащаби и нанасят вече сериозни политически удари върху нас. Така че ние трябва да направим това, което обещахме, да не разчитаме повече, че ГЕРБ ще свършат работа с административната реформа, да я внесем ние и да прекратим с възможността да бъдем изкушавани по нормативен път, като рязко вдигнем нивото на конкурсното начало в назначенията в администрацията и критериите за заемане на различни административни постове. Защото в крайна сметка дори политическият представител на едно определено административно ниво, ако отговаря наистина на необходимите критерии и свърши добра работа, ще бъде запълнен с добро и може би само с малко горчевина. Няколко думи за реформата в правосъдието. Основното тяло на стратегията, като Христо Иванов внесе в Министерски съвет, е предмет на съгласие между партиите в мнозинството. Големи части от него са подкрепени и от партиите в опозиция. То ще мине и ще доведе до сериозни, добри промени. Ако ме питате, ще се случи ли реформа в правосъдието, моят отговор е да. В рамките на този парламент тя ще се случи и резултатите ще бъдат добри. Ако ме питате обаче, ще получат и българските граждани по този начин това, което очаква, а именно съдебна система и държавно обвинение, които могат да нанесат безпощаден удар върху корупцията в управлението, за да има бърз ефект върху начина, по който се държат политиците, върху начина, по който се държи администрацията, върху начина, по който се държат самите съдии и прокурори, отговорът е по-скоро не. Тази реформа е много полезна, но тя не отговаря на обществените очаквания. За да отговорим на обществените очаквания, ние, и тук подчертавам ние от ДСБ, трябва да започнем вече следващата битка, а тя е за прилагане на румънския модел в българското държавно обвинение. За създаване на мощен, овластен антикорупционен орган, който не е подчинен по никаква линия на хората, които трябва да разследва и които трябва да изпрати в затвора. За това нещо съгласие в 43-я парламент няма да получим, мнозинство няма да съберем, освен при едно условие. И то ако българските граждани, които точно това искат, ни чуят много добре и упражнят публичен политически натиск върху партии, които не искат това. Това е единственият ни шанс. Дори и това нещо да не се случи, ние сме длъжни да водим тази борба, докато я спечелим в някой следващ български парламент. Няколко думи за състоянието на реформаторския. Няма да се задълбочавам много. Вие знаете повече от мен. Аз след това така с интерес ще слушам. Има неочаквано добри неща в общото ни развитие. Има и достатъчно разочарование. Парламентарната група е приятна изненада за мен и вярвам за всеки от колегите, с които сме в Народното събрание. Всички тук се страхувахме и няма нужда да го крием един от друг, че такава парламентарна група няма да има. Че реформаторския блок ще влезе в парламента, след което няма да работим заедно. В действителност групата е силна, единна, нито веднъж до момента не е делила вота си, заема общи позиции и което е по-важното, тези общи позиции са правилните позиции. Води смела политика. Не сме единни в парламента на базата на компромиси в парламентарното си поведение. Всеки път сме се държали по начин, който смятаме за правилен и то без оглед на това дали останалите ни партньори се държат по този начин. Ще дам двата най-ясни примера, за да ме разберете. Когато се направи глупостта с пенсионните фондове, реформаторския блок не се поколеба единно да гласува различно от основния партньор в управлението ГЕРБ. Защото бяхме абсолютно сигурни, че сме прави и защото тезата ни беше популярна. Това ни донесе точка. Когато обаче се гласуваше ратификацията на дълговата програма, не се поколебахме да гласуваме заедно с ГЕРБ.
Въпреки че тезата беше дълбоко непопулярна, но ние отново бяхме сигурни, че сме прави и че взимаме отговорното и полезно за страната решение. Това са много добри белези и аз съм наистина доволен от тази парламентарна група. А по отношение на политическото ръководство на блока, нещата не стоят така. То работи слабо, ако изобщо работи, прехвърля отговорност на парламентарната група, защото видя, че тя работи. И така е по-лесно. Но това не е решение на големите политически въпроси. Защото парламентарната група съществува само докато го има парламент. Което значи, че реформаторския блок в момента не е готов да отговори на остра политическа криза. Ние преодоляваме кризите, но ако дойде непреодолима криза, а в това тежко състояние на държава и в тези тежки съотношения на силите в Народното събрание, това е възможно. Този реформаторски блок в този вид не може да отговори на такава остра криза. А втория важен въпрос е, може ли реформаторския блок да покрие стандартите и очакванията на своите избиратели в изпълнителната. Моят искрен отговор е повече отколкото очаквах, но по-малко отколкото очакват избиратели. Не са важни моите очаквания, важни са очакванията на хората. Има сектори, в които реформаторския блок трябва да се представя по-добре в управлението. Аз мисля, че ясно и недълго казах от какво съм много доволен. Очакваме, аз не говоря с заобикалки, очакваме от Божо Лукарски законопроекта за обществените поръчки, една от най-важните теми, по които работи реформаторския блок. И ако той отговаря на програмата и стандарта на реформаторския блок, това вече ще означава, че всичките ни министри в правителството са свършили важната работа, за която са изпратени там. Така че тук имаме много важен критерий, който да съдим. По отношение на реформаторския блок на местно ниво и на местните избори. Видимо е, че без да има драматични скандали и драматични проблеми, работата се случва трудно. Видимо е, че много се тегли чергата, че масово нямаме общи позиции по важни местни въпроси и че ще имаме трудни времена пред себе си при определянето на номинациите за кметове и подреждането на общинските листи. Има три варианта. Единият е да оставим нещата както са. За разлика от националното събрание, което предвиждах при доста по-трудни взаимоотношения на национално ниво в блока, че той просто няма да се справи с задачата да създаде местни коалиции, в момента не мисля така. Ако се оставим на инерцията и на страха, инерцията и страхът ще ни доведат до реформаторски блок в много градове на страната. Едно лошо, компромисно издание на реформаторския блок, хора оплашени, че няма да влязат в общинските съвети, събрали се заедно за да влязат и настъпващи се по време на кампания. Това не е нищо. Дори така, реформаторския блок чрез участието си във властта и публичните прояви, основно на лидерите на Демократия Силна България, е достатъчно силен, за дори по този начин да увеличи присъствието си в местната власт, и то значително. Най-малко поради това, че няма да се явяваме разцепени и по-лесно ще прескачаме изборната кариера. Имаме втора възможност и тя е да използваме енергията на национално ниво, за да направим централна регистрация в ЦИК и по същество да наложим общо явяване на всички партии от реформаторския блок във всички общини. При по-зрели отношения и при по-голям напредък в работата ни на национално ниво, не като парламентарна група и Министерски съвет, а като политически органи на блока, аз щях да бъда привърженик на тази политика. Щях да се конфронтирам с вас много остро по този въпрос и най-вероятно щях да наложа волята си. И върху вас, и върху партньорите от другите партии на реформаторството. В момента не виждам никаква причина да упражнявам това политическо насилие. Не виждам какво би донесло то не на ДСБ или на ДБГ или на реформаторския блок като цяло, защото най-вероятно по отношение на нашите партийни интереси на изборите би било полезна мярка.
Не виждам какво това политическо насилие би донесло на хората в българските общини. Не виждам защо, ако ние насила обединим 5 или 6 партии, това ще допринесе управлението на съответната община след изборите през октомври-ноември тази година да бъде по-добро. Затова предлагам на вниманието ви, ние всички заедно трябва да решим между тези варианти. Но предлагам на вниманието ви трети вариант. Вариант, при който нашите усилия са насочени към истинския политически резултат. А политически резултат един съветник, 2 съветника, 3 съветника няма. Няма политически резултат балотаж, няма политически резултат победа на кметските избори. Всичко това са средства за постигане на политически цели. Политическата цел е по-добро управление в местната власт в България. Нашите усилия трябва да бъдат насочени не към това с кого, под каква форма и с какво име да се коалираме, а да сме сигурни, че нашата община след изборите ще бъде управлявана по-добре. Че ако кметът е добър, той ще остане, но с по-добри общински съветници и с по-силен екип. Ако кметът е лош, той ще бъде сменен. Ако в общината няма пари, те ще бъдат донесени от следващото управление, ще бъдат осигурени. Ако в общината има пари, но се крадат безобразно, че пари ще продължи да има, но вече няма да се крадат. Как се постига това? Е отговор, за който отговорността вече не е моя, а е ваша. Аз не знам кой е най-добрият кандидат в Русе. Не знам кой е най-добрият кандидат в Пазарджик. Аз знам кой е най-добрият кандидат само на 2 места със сигурност. В Мирково и в Перущица. Там нямам никакво проблема. Вярвам, че пътят е този, че ние трябва във всяка отделна община да създадем такава политическа конфигурация, която да доведе до изолиране на БСП и ДПС и от местната власт. Защото те там се хибернират винаги, когато са извън централната и там набират сили и най-вече средства, за да се върнат на власт. Защото ДПС, ако ги изолираме от местната власт, на следващите европейски парламентарни избори, просто няма да имат парите да спечелят толкова много политическо доверие. Политическото доверие в тях е много скъпо в финансови измерения. Така че ние трябва да изолираме максимално БСП и ДПС, да гарантираме, че общинските бюджети няма да са продънени каци, през които парите на българските данъкоплатци ни изтичат, да гарантираме по-добро, по-отворено, по-прозрачно и близко до хората управление. Вярвам, че ако си поставим тази цел, ще постигнем неочаквано високи резултати. А тези, които си позволят да правят чисто партийна кампания, както изглежда ще опитат ГЕРБ и ДПС, ще претърпят много изненадващо поражение на местните избори. Благодаря. Благодаря, господин Кънев. Нека преминем към политическата дискусия. Моля изказванията ви да бъдат кратки. Всички знаете, имаме обявена пресконференция в 14 часа. Имаме да приемаме и резолюция. Така че който желае от трибуна, който желае с микрофон до място. Програмите. Също така моля за записвания при Виолетта Гешева, за да не губим време. Желание за изказване. Гласуваме резолюцията. Господин Ноев, заповядайте. Специално съм дошъл, знаете от какво. За да се изправя пред вас и да ви кажа няколко много важни неща. Много важни неща. От мен не се очаква, вероятно, да правя анализ на доклада или да взимам някакви
точки от него. От мен се очаква да кажа няколко неща за България, Европейския съюз и Реформаторския блок в този контекст. Искам да ви кажа нещо, което ме изпълва с особено голяма увереност, тъкмо за бъдещето на Реформаторския блок и ДСБ. И то е нещо много просто. В момента Европейския съюз все повече заприличва на този Европейския съюз, който ДСБ винаги е искал да бъде. Ясни позиции, много категорично, антируско, аз мога да кажа вече за предателство, много категорични позиции на много страни. Аз вече не представлявам една малка група изолирани, политически, маргинални депутати, изразяващи страховете и надеждите на бивши антикомунисти, които така и не могат да спечелят доверието на своите избиратели. Аз вече съм част от мейнстрима в Европейския парламент. И даже се чувствам неуверен спрямо някои други държави, което е много и голямо удоволствие. В момента, и това го заявявам, защото лично го преживях и бях скептичен, Европейският съюз върви към енергиен съюз. Европейският съюз прави всичко възможно да направи държави като България по-свободни и по-независими в енергийно отношение. Има пълно съвпадение между приоритетите, изразявани от ДСБ през последните години, и основните политики на Европейския съюз. Следователно има пълно съвпадение между националните интереси и стратегията на Европейския съюз. Какъв невероятен шанс, че точно в този момент участваме в управлението. За да ускорим този процес, за да го направим необратим. И нека да знаят всички, които с основание бяха скептични, аз също бях измежду тях, че тази работа е много по-сериозна, отколкото ни изглеждаше преди 6 месеца или преди година. Нека да знаят всички, че Европейският съюз се събуди от политическата си дрямка и вече действа в будно и съзнателно състояние и така ще действа, докато този човек, Юнкер, е председател на комисията и докато вътре има такова мнозинство. И понеже не може да има предварителни избори за Европейски парламент, значи следващите 4 години и половина. Затова е много важно, колкото се може повече Реформаторския блок и ДСБ да вземе позиции във всички видове власт. И се радвам, че вече сме обвинени, че прияждаме с власт. Това означава, че нашето влияние се чувства. Това означава, че абсолютно никой не може да бъде подведен, че в България има нов стил на управление. И аз спокойно мога да кажа обратното. Европейският съюз в този му вид има в правителството на България партньор, който заслужава. Нямаше такова нещо в края на миналия мандат. Имаше усещане за неяснота, имаше усещане за нестабилност. Аз мога да говоря без това. И сега на финала. Значи, да взимате това. Може да се каже, че това сега. Абе, направо ще ви кажа, че България вече не е троянският кон на Русия. Ако имам предвид международната ситуация и прогнозите в доклада на председателя, може би ще кажа и че никога няма да бъде след една. Това е моето желание.